Уважаеми зрители, продължават тревожните теми при нас. След като вчера ви показахме зловещата катастрофа с кмета на Калофер, днес бяхме сезирани от една жителка на Хисар, казва се Величка Шопова, за това, че преди дни питбул я нахапал, я нападнал, я бутнал на земята. Питбула, доколкото разбираме, е собственост на хисарско момче от квартал Вериговo. Кучето, въпреки че по закон трябва да е с нашийник и с наморник, се е разхождало свободно и е нападнало жената. За щастие, нараняванията са леки, ако мога така да се изразя. Пострадала е ръката й. Психическият стрес, разбира се, никой не може да върне. Но питаме всички институции какво щеше да стане, ако това куче беше захапало по главата, или какво щеше да се случи, ако това куче, огромно куче, беше нападнало малко дете или възрастна жена. Госпожо Шопова, разкажете ни подред. Вие излезнахте да разкарвате домашния си любимец. Направих една крачка от входа и точно тук, на това място, се случи този инцидент. Вашето кученце е малко, то беше с каишка. Аз винаги го изкарвам с каишка. И то е всъщност е много добро, мъничко. Даже една година изобщо не съм го изкарвала, защото исках да се е вътре. Така, и какво става в този момент? В този момент виждам едно момче с куче, идва от страната ми тук, и кучето веднага се спусна да хваща моето куче. И аз понеже ги познавам, нали, горе-долу кучетата, породите, и исках да го хвана, да го вдигна моето куче, защото то е лекичко. И това куче ме бута. Бута и аз изпускам. То скочи върху вас. Да, бута ме, защото аз бях клекнала долу, за да мога да го взема все пак. И то ме бута и аз падам. Падам и тогава той захапа моето куче от дясната му страна. От дясната му страна и то горкото започна да квичи много силно. И аз в този момент изпаднах в паника и обаче се сещам, че сина ми е вътре, защото неделя, той е свободен от неделя. И му викам, и бързо излизай. И той, понеже спи в спалнята тук, лежеше се, почива и вижда, че някакви кучета, нали, и става. Идва тук и се мъчи да отвори устата на кучето. Кучето обаче то не пуска, той питбула не пуска. Кучето беше без наморник и без нашийник. Да, да. А къде беше в този момент собственика на кучето? Собственика стоеше малко по-настрана и по едно време дойде вече, може би, не знам, дойде и се помъчи, удари го един-два пъти и вика, бе, не пуска, не пуска. А в този момент вие сте паднали кучето ви ръфа по ръката, защото имате следи от зъби по ръката. Да, аз бях, обаче после се изправих, нали, станах и държа моето куче така, за да могат някакси да го освобода. Ама не мога, защото това куче питбула, то като хвани, не пуска. И как в крайна сметка завърши тази схватка наравна? Де сина ми, то го удари в главата това куче и то пусна моето и те двамата си тръгнаха, ние се прибрахме за бързо вътре. Защото... Собственика, даде ли ви някакво обяснение, извинили ви се, попитали как сте? Даже не иска да попита даже как съм или да каже извинете. Какво е това арогантно държание? Не знам, и аз точно това като се прибрахме, викам, абе гледай какво нещо е. Поне да беше казал как си, що си. Съжалявам много за вашето... Много ли е пострадала ръката ви? Ами не, повърхностите са, слава на Бог, малко, съвсем леки наранявания, но това е, че кучето ми има рани и на мене психиката ми... Какво почувствахте в този момент? Изплашихте ли се за живота? Много се изплаших. Просто цялата треперих, но въпреки това аз трябваше да отивам и на работа. Аз бях втора смяна от 1 часа на работа. Момент, нека да изясним. Ръката ви не е счупена? Ръката ми не е счупена. Не е счупена. А какво е? Само е натъртина и от тия, къде се виждат така ранички от зъбите. На кучето. И така, отидохте на работа? Отидох на работа, постоях там, работих 1-2 часа. И колежката ми трябваше да си тръгва в 4 часа, обаче в това време 4 нещо може би да беше и казвам, много ми е лошо. Лошо ми е и се опирам на една мивка и колежката ми другата ме вижда и ме хваща. Хваща, обаче аз вече не знам какво е станало. Вие сте припаднала? Аз съм припаднала в колапс, понеже там в това ме установиха, че е колапс. Съм припаднала.
И даже са, всичките ми колеги са оплашени до такава степен, че все едно го викат, а ти си замина. Кога, госпожо Шопова, се случи това нещо? Точно в неделя. Това се случи в 11:30, захапа кучето, а аз някъде към 4 часа ми стана лошо. И извикаха бърза помощ и ме сложиха на система в поликлиниката, бърза помощ. И горе-долу се посъвзех, но на вечерта не можах да спа, защото сънувах кошмари. Не просто не можех да заспа. Вечно беше този случай. Тази паста огромна, да, заинала пред устата ви на кучето. Той е огромно куче, все пак тежи. То може да не е много високо, но все пак е яко куче. Аз съм 50 кг. И... Преодоляхте ли шока от случилото се? За сега още не. Не, просто... Сигурно не смеете да изкарвате кученцето навън? Ами винаги го изкарвам с придружител. Или мъжа ми, или сина ми, защото сама ме е страх. Просто вече не съм сигурна какво ще стане. Какво искате да кажете на такива безотговорни младежи, които разкарват кучетата си, огромните си кучета, които отглеждат за боеве и за продажба? Какво искате да им кажете? Защото много хора пострадаха. Искам да им кажа, че ако искат за боеве, то си има места. А така и с градовете, и с кооперациите, където има деца, възрастни хора, пък и млади хора, не би трябвало. Просто не трябва така. Вие сте подала жалба в полицията? Да, подадах. Подадах жалба. Те даже и там тази сутрин ходих, че ме извика следовател. Какво ви казаха там? Ще вземат ли мерки? Ами казаха, че до един месец трябва да се вземе мерки и казва, питаш има какво искам, нали? И казвам, аз не искам нито материално, нито нищо за мене. Искам просто той да си понесе наказанието, ако трябва глоби, ако трябва кучето някъде да се прибере. Но втори път това нещо да не се повтаря. Просто е срамна работа. Може ли сега да станем, за да ни покажете мястото, където се разигра тази драма? Да. Аз излизам от входа и една крачка и кучето идва оттам и веднага се спуска. И аз реках да го пригърна така, но точно тук падам. Падам. А кучето си е вървяло свободно по улицата, отвързано със собственика? Тук, да, със собственика си идваше. Собственика беше малко по-назад. И дори не извика на кучето или да се спусне, да го ритне, ако трябва, да му извика нещо да спре. Абсолютно нищо. И до днешен, уважаеми зрители, доколкото чуваме, този човек не се е извинил на пострадалата жена. Ние оставаме с призив собствениците на такива големи животни все пак да спазват законите, да ги водят с намордници, нашийници. Призоваваме органите на реда да си свършат работата, защото ако сега госпожа Шопова е пострадала леко, утре смъртоносно може да пострада друг човек.